на общото обсъждане на бюджет, на който бюджет 2021 година на община Панагюрище. Това е първият бюджет, който се разработва и надявам се успешно ще изпълни в условията на COVID-криза с много предизвикателства пред всички нас. Но въпреки всичко, ние сме си спазили цялата бюджетна процедура, цялото законодателство, което действа в Република България. И както винаги, който бюджет е изготвен на база на анализ и реално изпълнимите приходи и бюджетни разходи. Общата финансова рамка на предложения бюджет за 2021 година е 28 милиона 10 144 лева, от които за държавни дейности 14 539 137 лева, за местни дейности 12 602 822 лева и 868 185 лева за дофинансиране на държавни дейности с местни приходи. Основните ни акценти в проекта бюджета за 2021 година, на първо място бих казал, че това е не повишаване размера на местните данъци и такси. Даже знаете с решенията, които сме взели в Общински съвет, за жителите в малките населени места ще има даже намаление на данъка и движимите, това, което е. Всичко това, което сме разчели, пак казваме, на базата на задълбочен анализ и стремеж към оптимизация на всички разходи. И не случайно в бюджета можем да кажем, че имаме и една доста амбициозна капиталова програма, която е приложение към бюджета и може да се види. Само за, като допълнение мога да кажа, че тя е в размер на 9 милиона 18 002 лева, от които от републиканския бюджет субсидията, която сме получили, 534 800 лева. Собствените средства са в размер на 3 922 280 лева и средствата, които са привлечени или спечелени, тъй наречените средства за от европейско финансиране, в размер на 4 560 922 лева. Това го правя като препратка към следващия приоритет в бюджета ни, който е успешна реализация на проектите от програма Региони в растеж. Тъй като знаете, по тази програма община Панагюрище има вече реализирани проекти в сферата на образованието. Предстои многофамилни жилищни сгради да и на публични сгради да бъдат приложени енергийно ефективни мерки и обновяване на самите сгради. Знаете, за в публичния сектор на привършване е проекта за прилагане на такива мерки в сградата на общинска администрация. Нещо, което не е правено откакто сградата е построена, далечната 64-та година. Другите публични сгради, които предстоят да бъдат санирани, това са сградата на полицията и пожарната. Имаме изграждане на център за работа с деца на улицата. Това е в двора на детска градина Звънче. Частните многофамилни жилища, това са блокове 6, 7 и 8 на Георги Бенковски, те наречените асериоските блокове, и една кооперация, която е на адрес Олга Брадистилова. Така че с това продължаваме нашата активна програма на тези важни за нас и за всички жители на общината проекти. Следващия от приоритетите, който искам да обърна внимание, е стартиране на проекти по програмата за развитие на селските райони, който включва реконструкция, рехабилитация на улици, изграждане на тротуари в селата Попинци, Лески и Бани. И
освен тези проекти, които са свързани с пътната инфраструктура, имаме и ремонт на сградата на читалището в село Оборище. Знаете, всичко това отново е на база разработени проекти, които общината е разработила. В Попинци, прословутата, тук като гледам майчко пинчанци, не ти интересува там на пътнетицата. Една прословута уличка Спас Карабойчев, село Левски и село Баня. В Баня това е централната улица, която е входа на селото. Така че не можем да кажем, че както някой се опитва да ни обвинява, че изцяло акцента ни е в общинския център и всичките средства са правят там. Не, напротив. Доказали сме го, че селата са винаги били на фокус и факта, че за поредна година капиталовите разходи на тези населени места са в пъти по-големи от това, което е било преди нашите мандати, говори за отношението ни към селата. Продължаваме с надграждане на бюджета чрез кандидатстване и реализация на проекта с външно финансиране. Спортна инфраструктура, културна инфраструктура, кътове за отдих и игри, междублокови пространства и площади. Знаете, община Панагюрище спечели и проект за изграждане, най-напред разработихме, а сега имаме и финансиране за изграждане на физкултурен салон. Предстои такова изграждане в двора на училище на Шопончев. Най-голямото ни училище с над 800 деца, което е без физкултурен салон. С рехабилитацията на уличните настилки, тротуари и водопроводи в населените места в общината, там основните средства, освен тези, които са посочени в капиталната ни програма, немалка част от средствата се намират и в текущите ремонти, параграф 10.30, с които, знаете, в момента, гледайки така бюджета, даваме едно разяснение, като преходни остатъци има сериозна сума, може би там е над 400 хиляди, но искам да обърна внимание, че договора с фирмата, за да няма спекулации след това, договорът с фирмата е подписан юли месец миналата година и е със срок на действие една година. Не можем да си позволим след приключване на зимния период да оставим улиците без да можем да ги изкърпим, без да търговим мартировката или пък там, където има нужда, те да бъдат рехабилитирани. Увеличаване на инвестициите в и повишено качество на социалните услуги за местната общност, осигуряване на лична помощ за хората с увреждания и реализиране на годишна програма за профилактика на здравето на всички ученици от 5 до 7 клас в общинските училища. Разкриваме нова услуга, асистентка подкрепа. Това е съвсем наскоро. Служа Матано и един екип разработиха проекта, кандидатстваха и с одобрение. Увеличаваме за пореден път средствата за финансиране в образованието. И това не само с средствата, които са от държавния бюджет, а знаете, всяка година ние дофинансираме и маломерните паралелки, които са на територията на общината. И да, издръжката на детските градини, това, което ми помага госпожа Матанова и Центъра за подкрепа за личностно развитие, са изцяло на издръжка на общината. Дофинансиране и подкрепа на културните институции. Тогава пак няма представители и на тези културни институции. Сигурно COVID ги е поплашил повече. Устойчивост в финансирането на разнообразен културен календар и утвърждаване на общината като привлекателен културно-исторически център с развиващ се туристически потенциал. Подкрепата за развитието на спорта в общината и тази година е изразен чрез мащабно благоустрояване на спортната база. Тези, които са запознати с капиталната програма, значи там отделяме близо 670 хиляди лева за изцяло модернизацията
на стария терен и пистата около него. Така че и тук продължаваме своята политика за подкрепа развитието на местния спорт. В сферата на екологията и така нататък продължаваме с изграждането на Центъра за безвъзмездно предаване на едрогабаритните отпадъци. В момента се работи по разработване на проекти за удължаване срока на експлоатация на депото. Говорим за клетка 2 и клетка 3, тъй като 2015 година беше преди 6 години, живота на тази клетка е 7, така че трябва да помислим и за това. И всичко останало, което е намерило отражение и в обяснителната записка към бюджета, а и в това, което госпожа Якова само след малко ще ви презентира. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да съм бил отекчителен. Госпожа Якова, верите. Уважаеми дами и господа, предлагаме на вашето внимание за разглеждане бюджет към община Панагюрище за 2021 година, който е в размер на 28 млн. 10 хил. 144 лева, от които за държавни дейности 14 млн. 539 хил. 137 лева и за местни дейности 13 млн. 471 хил. 7 лева. Естествено, всеки бюджет започва с приходната част. Приходите са в размер на 28 млн. 10 хил. 144 лева. Те се състоят от имуществени и други данъци, които нашия план за 2021 година е в размер на 1 млн. 655 хил. лева. Основното перо е от данък върху превозните средства в размер на 800 хил. лева. Неданъчните приходи за 2021 година са в размер на 5 539 087 лева. Основно това са приходи и доходи от собственост, като най-голямото перо в размер на 450 000 лева са приходи от продажба на услуги, приходи от найми 29 900 и приходи от найми на земя. Следващото перо са общински такси. Основно това е таксата битови отпадъци. Най-голямия е в размер на 1 993 337 лева и тя изключително отива за изразходване за чистота. Приходи от глоби, санкции, наказателни лихви в размер на 100 000 лева са планираните средства. ДДС в размер на 200 000 с отрицателен знак. Внесен данък от стопанска дейност 35 000 с отрицателен знак. Планирани постъпления от продажбата на нефинансови активи са в размер на 200 000, от които 15 000 от продажбата на нематериални дълготрайни активи и 185 000 за продажба на общински земи са планираните средства. За 2021 година приходът от концесии е в размер на 2 246 000 лева. Взаимоотношенията ни с централния бюджет са приходи в размер на 14 230 904 лева, от които субсидия за делегирани от държавата дейности 12 042 204 лева, обща изравнителна субсидия за местни дейности в размер на 1 550 700 лева, за зимности по почистване и поддържане в размер на 103 200 лева и целева субсидия за капиталови разходи 534 800 лева. Планирани са трансфери между бюджети и сметките, между бюджетните и сметките за средства от Европейския съюз в размер на 500 000 лева с отрицателен знак. Също и времени безлихвени заеми между бюджети и сметки за средства от Европейския съюз в размер на 445 000 лева с отрицателен знак. Имаме планирано възстановяване на временна финансова помощ в размер на 40 000 лева. Това е предоставен преди предишни години заем на ВИК. Това е плана, който трябва да ни възстанови за тази година сумата. Планирани средства
отчисления по закона за управление на отпадъците в размер на 567 000 лева с отрицателен знак, а през 2021 година имаме възстановени средства от РИОСВ в размер на 288 363 лева. Наличността по банковата ни сметка към 31 декември 2020 година е в размер на 7 986 385 лева. Разходите ни за 2021 година са в размер на 28 010 144 лева, от които за държавни дейности 14 539 137 лева, 12 602 822 лева за места, за местни дейности и с дофинансиране на държавни разходи с местни средства в сумата е в размер на 868 185 лева. По функции планираните разходи са както следва. Функция общи държавни служби 3 372 608 лева. Функция отбрана и сигурност 431 799 лева. Функция образование 10 023 720 лева. Функция здравеопазване 910 934 лева. Функция социално осигуряване и подпомагане и грижи 1 949 702 лева. Функция жилищно строителство, благоустрояване и опазване на околната среда. Планираната сума е в размер на 7 903 698 лева. Функция почивни отдели, култура и религиозни дейности 2 689 347 лева. Функция икономически дейности и услуги 728 336 лева. Капиталовите разходи са планирани в размер на 9 018 002 лева. Това число 534 800 лева са целева субсидия от републиканския бюджет, 3 922 280 лева са собствени средства и 4 560 922 лева. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, госпожо Якова. А сега чакаме мнения, предложения, изказвания за относно така представения проект за бюджет на община Панагюрище за 2021 година. Само ще помоля изказващите се да се представят, тъй като водим протокол и запис, да се представят за протокол. Има ли желаещи да вземат отношение по темата? Там ли има някакво? Да, я. Добър ден на всички. Иван Макарел, Туристическо дружество по нея. Ще взема отношение по едно малко кутийче от бюджета. Предполагам, че като структура е безгрешен, защото тук виждам специалисти, които дълго време работят и големи грешки предполагам, че няма. Освен това не съм специалист по всички въпроси, който иска да си изказва по-други. Само по темата, която ме вълнува. В раздел 7, позиция 1, 714. Там някъде в това кутиче трябва да се намираме и ние, туристическо дружество по нея. Намираме се до сега. Но ще дам няколко кратки факта, защото за как е изпълнено предишната година. Предишната година получихме директно, защото индиректно има и други, директно от общината 1000 лева. И то след като се обади в края на годината, последните няколко работни дни. Тоест, ако не би
ги бях поискал, сумата щеше да е нула. Това е част от спорта, но и така. Така. Иначе индиректно сме получили там още някои суми по проекти там, въпреки че единия проект, нали, сумата беше по-голяма, съгласих се на една трета отстъпка, нали, получих другата част по проекта. Въпреки че разходите бяха направени, защото имам предварителна подготовка. Така е станало, приемам. Сега, тази година сумата е същата, без никакво изменение. Тоест, или ще е 0, или 1000. Аз искам да облегча общината и ще се откажа от помощта. Нали, просто трябва да дадем своя принос. Защо? Ами, не знам как се чувствате като общинари между другите общини, но ще дам пример. Община Разлог поддържа една хижа, почти хотелски вид им. Пловдив, трета дружества, Еделвай и Руен, имат хижи до изпарно топление. Голямата община Чардар, която е много пъти по-голяма от Панагюрската, поддържа две хижи. И като отидем там, посрещането е уникално. Който се интересува много да му разкажа, ще карам отговор. Тук две от хижите са общинска собственост. Оборище и Райна Княгиня. Като прибавим още една, Кръсто Чолаков, положението е трагично. Затова ще се откажем, нали, от най-вероятно остопанисването на две хижи. Ще ги предадем на общината. Вече няма накъде. Няма накъде просто. Какво да отговарям на хората, които звънат? Имате ли места в хижа Оборище? Ами временно не работи. Те трябва да си го направя на магнитофонен запис или нещо подобно, за да отговаря, да не се срама. Така. Прескачам малко по-напред. Може да се върна на този въпрос. Публично обсъждане. На 22.10. с два входящи номера на общинския съвет и на ФДС и финансови, съм внесъл в едно предложение да обърнем внимание на тези работи. Това е явно предложение, не знам дали кмет, заместник кмет, дали комисията по спорт и туризъм, то туризъм трябва да отпадне май. Някой го е чел или финансист, няма съди от него, нали? Никакви, поне отговорете, не може. Тази година не може би, там стандартни отговор. Така че, като ви освобода тая година се грижите за дружеството, смятам, че затова внасям първо предложение, нали? Тая статия, този разход отпадне. Съвсем официално. Ще имам и второ предложение. За проектите. Имаше проект 90 години дружество. Нищо обещание. Поел съм финансирането. Надвишава финансирането на общината 5 пъти поне. Ще продължа да го правя. Не ми пречи. Много е хубаво човек да срещне някъде благодарност. Аз го виждам. Когато се прави нещо.
но хората са доволни от мероприятията, които правим. Този път беше прекрасно, да няма струва да си хвала. Но какво да отговоря, примерно, на Марин Кошлов, който когато мине, какво става с хижата там, ще мога и да заведа децата, ученици. Е, няма да може да заведе никой. Не е само за нас, не е само за мен. Зад мен стоят 108 члена в края на миналата година. Могат да станат поне 250. Какво да им предложа? Какво да им предложа? Някаква хижа, някаква дейност. Или всичко е така. Но тази година ще караме така. Ако вземете някакво друго решение, добре дошло. Не вярвам, бюджета е така разпределен, добре разпределен. И не очаквам. Но все пак, внасям второ предложение. Къде ще го сложите? Капиталови разходи в други? Семейно, ако стигнем до това. 60 000 лева за ремонт на общинска собственост на двете хижи. Трябва да оправим поне покривите, за да може после отдолу да се прави нещо. Ако не, отписваме цялата тая дейност. Благодаря за вниманието. Благодаря, ще си позволя да взема отношение по въпроса. Даже ще помоля госпожа Матанова да развие малко по-подробно нещата с проектите. Но не приемам тази емоционалност, която имате, господин Петарелов. Първо бих попитал тези изказвания и тези предложения, които ги правите, вие ги правите еднолично. Или имате решение на организацията, за която имате претенции, че представлявате? Това първо. Второ, дейността на туристическото дружество не се изчерпва само с ходене по маршрути, ядене и пиене на бяла покривка или, както вие само казвате, там луксозни неща по чардари други, или на зелена поляна. Аз не виждам първо каква е вашата работа с младежите и така нататък. Но това е друга тема, и пак вие казвате каквото става. След като сте председател на туристическото дружество, би било редно да се запознаете с документите и историята на това дружество, защото там писахте и книги, доколко си спомням, нали, насам нататък. Защото аз мога да извадя документи, които са налични в общината и би трябвало да има и такива и при вас, когато вашите предшественици са поискали за стопанисване и управление хижите от общината. И те са им били предоставени. Какво искате да ми кажете? Вие взимате една вещ, ползвате, докато тя рухне и стане вече те са в разруха от лошо стопанисване, от, ще си позволя да го кажа, немарливо отношение към собствеността, която ви е предоставена. И сега в един момент е така, 60 000 лева, откъде? Когато се правят предложения в един бюджет, когато говорим за сериозни предложения, би трябвало да кажем от параграф еди кой си, за сметка на обект еди кой си, това нещо да бъде сложено там. Всичките тези декларации, които ги демонстрирате в момента, отказвам се от 1000 лева и така нататък, но това е ваше решение, но пак искам да кажа, нали, да уточна, ако е ваше на дружеството е едно, ако е ваше еднолично, съвсем друго. Що се касае до вашето предложение, което сте го написали, то касае точно. Хубаво е да го дадете на мен и да видим. Е, така е, лате и ни ремонтирайте хижите, ма тия хижите са наши. Е, така има в община Чардар. Защо? Тонът, с който го говорите, е недопустим и не ви отива. Защото всичко това, което се случва в община Чардар, не се прави с тези общински пари. Или ако те са общински пари, са влязли в бюджета по друг параграф. Нали, защо не се поинтересувате как тези средства са отделени от общинския бюджет? Нали, това е тайна, която по-хубаво да си мълчим. На всички ни им е ясно в община Чардар откъде идват пари. И ако вие
имате претенциите, че сте дружество с сериозна дейност, ми направете си една такава активна кампания, както си го правят хората там и нека да мине. Това, което, нали, след малко ще дам думата на госпожа Матанова, за да обясни принципа на финансиране и проектите, които са, е отделна тема. Само ще кажа, че в проектобюджета за 2021 година, там, където имаме функции икономически дейности и услуги, защото предполагам сте го чели или умишлено сте го пропуснали, наред 865 пише други дейности по туризма, е отделена сума 45 005 лева. Но и това силно не ви устроя. Така че, ако имате някакви конкретни предложения или някъде нещо да ви боли за тези хижи, ми да не сте допуснали до сега такова отношение към тази собственост. Факт ли е, че са ви предадени за комисионни управления? Факт ли е, че вие през тези години включително сте събирали такси от туристи за спане? Била 2 лева, била 3 лева, било кой как мине без пари. Мисля, че вината за състоянието на хищите в момента не е на общината, а на ползватели. И понеже същия въпрос стои и с спортните деятели в града, скоро време няма да се случи. Нали? Някой да ползва и така база общинска, защото трябвало и му се полагало. Как се полага? Минало това време, когато наливахме едни пари за едни неща и после ще видим. Не приемам то на вие, още веднъж го казвам. Госпожо Матанова, ако имате нещо допълнение за проекта и отчета за минало. Аз също съм безкрайно изненадана най-вече така от емоцията, с която бяха натоварени думите, от гледна точка на конструктивния диалог, който винаги сме водили с председателя до настоящия момент и конкретно през 2020 година за намерения, за възможности, за търсене на различни финансови инструменти, с които да се направи добавена стойност към бюджета на община Панагюрище, така че да се следват тези наистина генерални задачи, които вметнахте в изказването си. Най-напред само малко статистика. Изключително неточно представихте усвоените пари през 2020 година. Не са получили 1000 лева, а малко под 4000 лева. Точната сума ще ни бъде подадена до минути, тъй като отчетът не е на вниманието ни. Вие, подобно на всички спортни клубове, сте дофинансирани за дейност. И дейността, която тази година заявихте, че желаете да бъде финансирана, няма да бъда много точна, но същевременно и ще конкретизирам. Първият проект, с който кандидатствахте, беше за да участвате в седмица на мобилността в община Панагюрище. Приблизително или над 1500 лева получихте от община Панагюрище, изцяло обезпечихте дейността си на дружеството с тези общински средства. Втори средства и подкрепа организационна, макар и разбирам сега, че за вас е била маловажна от наша гледна точка и според ресурсите на общината съдействахме за честването на избраното от вас место на 90 годишния юбилей. И в края на годината, да, споменахте, че нямате, т.е. община Панагюрище не дава пари просто така за за което и да е дружество, спортните клубове по същия начин кандидатства с проекти. Само за сравнение, за да разберете, че това не е специално и насочено към вас, читалищата, които са основните и да не кажа единствени в голямата част от населените места живи институции, нещо, което е на вниманието ми през всичките тези 9 години, защото те наистина остават в почти всички малки населени места единствена институция, която събира и работи пряко с и за хората. Дейността им се дофинансира от община Панагюрище с около 5000 лева. И ако ви покажа годишният им календар, той е месечен, дейностите са в десетки и
хората същевременно издържат и материална база с много голямо РЗП и с не по-малко на брой проблеми в устаряла и сравнително амортизирана, сравнително амортизиран сграден фонд. Говорили сме с вас, че няма да спрем да търсим възможности, включително и ви делегирахме права, тъй като вие поискахте такива от нас, сам да се чувствате свободен, ако намерите финансов инструмент с организация, която иде, тя забележете по ваш избор, че ние ще подкрепим и веднага ще впрегнем целият си експертен екип да работи за организацията, която вие сте избрали, за да кандидатстваме за финансов инструмент, който вие ни посочите за възможен. Самите ние не сме спирали да търсим подобен. До момента нямаме подобно предложение. Така че всичко това, което опитахте да обобщите като абсолютно неглижиране, наистина е неприемливо, считано към тази дата. Да. И пак казвам, явно не до край добре разбирате начина на финансиране на туристическо дружество Бунай в частта до финансиране за дейност. Ние не можем да издържаме всички организации напълно. Ние дофинансираме дейност. А дейност се защитава чрез конкретни проекти, за да може да ни представите и първични документи, тъй като управляваме публични парични средства. Да, и само забравих да кажа, наистина приемам, че това се дължи в момента е плод на емоцията ви, която пък е генерирана от желанието ви да се случват много мащабни и генерални неща, нещо нормално, всеки в сферата си иска всичко веднага и тук на място, особено ако забележете то в рамките на 20-30 години назад във времето наистина е неглижирано и сега някак да успеем в рамките на няколко години всичко да оправим, не е възможно всичко да оправим, ние също разполагаме с определени ресурси, които трябва да приоритизираме. Наистина приемам, че се изказвате в лично качество. Първо, субсидията, която пак повтарям ежегодно в последните години, усвоявате е 4000 лева, не знам за какви 1000 лева говорите и не знам наистина дали сте взели това като решение на общо събрание на туристическото дружество. Имам ли право на реплика? Така, казах, че има някои неточности. Въобще линии сте прави, тук там бъркате и то е. Казах, че има други. По проектите нещата са така. И аз засегнах един. Но директното казах, директното там финансиране, което беше толкова. Сега, това са ваши неща, които не съм навътре. Как ги делите вътре, нали? То финансиране, централно финансиране, странично и така нататък. Така, упреци, приемам ги като дружество. Лично не. Не съм бил председател предишни години. Това, което ви казвам като предложение, е обсъдено на управителен съвет, за да го кажа. И ако трябва, ще вземем решение. Когато вземем решение, писмено ще получите, предполагам същия отговор. Така че има основание да питате това нещо, отговарям. А госпожа Монтанова, ако желаете, примерно, утре да уточним това финансиране по кои линии, защото смятам, че не са така цифрите. Трудно ще ви бъде да докажете. Накратко толкова. Благодаря. Господин Вакарел, само ще кажа, че когато човек е с ограничени познания в сферата на бюджета, по-добре да си мълчи. И пак аз пък ще попитам с какви очи управителния ви съвет и така нататък иска пари от общината за нещо, което му е предоставено безвъзмездно, без значение дали сте били или не сте били тогава председател на туристическото дружество и на всичкото отгоре от тази собственост, вие сте имали и приход. Сега да искате ние да поправим това, което вие сте разрушили,
най-малкото е некоректно. Така, благодаря ви. Следващото питане имаше там в ъгъла. Лазаров от Елшица. Искам да попитам, миналата година да не приключи като заяждане. Елшица беше благодарна на кмета и на кмет Скеке, защото за първ път много години за Елшица бяха отделени 290 000 лева. Като 120 бяха за ремонт на пътя Елшица-Калугирово, 34, грубо казвам, за ремонт на улица Чайка, 20 000 лева бяхте дали за дупки по улиците, в смисъл за ремонт път. Населеното място. И отделно за улицата Димитър Главоров, не се лъжа, нали, остатък, който подмяната на водопровода. Искам да ви попитам, тъй като вие казахте в началото, че сте сключили договори, нали, за повече от, в смисъл за година и повече, тъй като на пътя Елшица Калугирово бяха почистени канавките, нали, представено и година. Но се спряха там, искам да попитам, нали вариант, понеже гледам, че тази година са отделени пак 158 000 лева за НАЗО. Искам да ви попитам, има ли, нали, в следващи години, ако не може в тая проект, да се оправи цялия път? Или поне тая част, която вие казахте, че е най-компрометирана до върха, горе, до завоя. Това е първият въпрос. Искам да ви попитам в началото на мандата, вие идвахте, когато предлагахте и господин Кочев за кмет, ние помолихме, тия, които присъствахме, ако може, нали е възможно, общината да финансира изграждането на оградата на парка, който е при площата. Вие тогава така се отнесохте с разбиране към нас. Почнало е тотално да се руши от едната страна. Тотално да се руши. Буквално самата такова мрежа е паднала. Искахме да попитаме, ако не може сега, нали, в този бюджет, поне за следващ, да не е голяма сумата. Не е голяма сума, няма да е голяма сума, просто да може да се направи и ако има възможност, нали, ние тогава коментирахме, не беше, нали, предизборна кампания тогава, възможно ли е, господин Белишки, общинската туалетна, която е, нали, се ползва все пак това, да бъде, ако трябва и с дарение да се купат, нали, две мивки там, където са счупени и евентуално сме говорили с госпожа Немска за врати, когато служителката на опит чистота е на работа, смисъл да са отключени, после в края на работния ден просто да се заключват, за да може да се ползват. Защото сега е много лошо състояние. Само това искам да попитам. И евентуално дали ще се направи ремонт там, където пропадна участъка, кръстовището на тая улица, на която се мене водопровода, с улица Чайка е пропаднала, в смисъл буквално там, където бяха асфалтирали, е пропаднала, аз мога да покажа снимки. Дали, господин Белишки, ще се направи, защото е пропаднало буквално, в смисъл сцепено е асфалто, който е положен, се е нацепил, аз мога да ви покажа снимки, е пропаднало. И са забили един много трудно железо с една жилетка, в смисъл такава, светлоотразителна. Мога да покажа снимки. Това са ми въпросите сега. Дали ще поемете ангажимент, ако не сега, защото на Елшица, пътя Елшица Калугирово е болната. И ние се зарадвахме, че миналата година гласувахте 120 000 лева, нали? И се надявахме да се намери от някъде финансиране и за най-компрометираната част да се направи. Това е въпрос. Дали ще може евентуално в следващ период. Тая година вече дори парите са по-нула за малко. Но пълната. Това е само благодаря. Благодаря ви, господин Лазаров. С вашата журналистическа дейност сме запознати и не само с тази. Добър сигналист сте. Това, което искам да ви напомня, че в крайна сметка тук сме на обсъждане на проекто бюджет за 2021 година, а не отчета за 2020, но тъй като познавам и отчета и бюджета, бих си позволил да направя коментар. Вие там ще информирате където трябва. Това, което казах отдеве, е, че срока на договора, сключен с фирмата за текущи ремонти, е една година, не за години и повече, както вие се опитвате да твърдите. И този участък все още не е приключил.
грешка сте, че парите тази година са насочени към пътя Мазо, защото и миналата година си имаше пари за пътя Мазо, имаше и за Елшица. Ще си продължат нещата и ремонта ще си бъде довършен. Това, за което ми казвате оградата на почтата, говорили сме с кмета, това ще бъде свършено и никога пък не е ставало въпрос на предизборни кампании, защото аз, освен че имам записи, нали, все още не ми изневерява паметта да знам какво съм обещал и какво съм коментирал. Общинската туалетна, това ще го видя с госпожа Немска, какви оговорки имате и как са нещата. Категорично в момента не мога да взема отношение, защото да ме карате на изуст да ви обещавам неща, които не съм сигурен, че ще изпълни, няма как да стане. Това беше за пътя Калудюрово, нали така? Пътя за Калудюрово, почтата, а и пропадналата част. Пропадналата част кмета е сигнализиран, знаем, при подходящи метеорологични условия това ще бъде възстановено за сметка на изпълнителя и всичко ще си бъде наред. Благодаря ви. Други въпроси и предложения? Господин Наплатанов беше преди вас. Здравейте, господин Наплатанов. Неко на Платанов спорти имоти към община Панагюрище. Когато се запознах с бюджет 2021 на община Панагюрище проект, останах наистина много удовлетворен. И първо ще изказва моята лична благодарност като организатор на мероприятия спорт и имоти към община Панагюрище на кметското ръководство, госпожа Ватанова, на господин кмета и на цялата общинска администрация за това, че са гласували толкова сериозна сума за подобряване на нещата на стадиона, като писта, стадион. От мое име, това, от името на цялата спортна общественост, на треньори, на спортисти, изказвам също тяхната благодарност за това, което сте направили. Благодаря. Благодаря господин Наплатанов за добрите думи. В момента да ви открехна лекичко, разглеждам и вариант, постъпило ваше предложение за косачка. Само че там наистина, за да бъдем по-експедитивни, нали, както предложи господин Вакарелов, пък се излезна, хубаво е да ни направите подробно проучване, което вие сте извършили на доставчиците на тази техника. Нали, не само един модел, защото все пак знаете, че обичаме нещата да си проверяваме. Да, сумата е сериозна, казва го и в анонса, нали, към приоритетите, които са към бюджета. Смятам, че това, което тук вече господин Лазаров сме поели ангажимент и си го изпълняваме, към цялата спортна общественост. Една малка община като Панагюрище има толкова шампиони, такива постижения, като започнем републикански, европейски, на превари, заслужава го и смятам, че с общи усилия, когато това нещо бъде факт, и стадиона, и пистата, за мен е много по-важен следващия момент, когато трябва да го опазваме и стопанисваме, а не да стигаме до състоянието на хижите в общинска собственост. Благодаря. Други мнения и предложения? Добър ден. Гергана Томова се казвам и съм представител на общо практикуващите лекари в общината. Искам да попитам какъв процент от бюджета общината е предвидила за капиталови ремонти и други здравни дейности в градската поликлиника. Като за тази цел искам да благодаря миналата година за козметичния ремонт, който направи кмета на първи етаж на поликлиниката. Той не ни е даден безвъзмезно, а сме под наем и е собственост на общината. И
Предвиждат ли се някакви средства за по-нататъчен ремонт? Защото ужасяващо състоянието с водната инсталация, с електрическата инсталация. Многократно сме правили предложение да направим ремонти, от които сумата, която ние ще похарчим за тези ремонти, да бъде свалена съответно, да бъде свалена от найема, който ние плащаме на общината. Почти 20 години вече. Вие говорихте, че се прави план за, забравих как се казва, сградата, която е от 60-та година строена. Не знам кога е строена поликлиниката, градската поликлиника. Но нищо, значи аз лично 27 години работя в тази поликлиника, никой нищо не е направил. Благодаря. Благодаря ви, доктор Томова. И тук, нали, казуса е следния, нека да изчистим нещата в историята назад, защото, както кажем, 20 години, 30 нищо не е правено. Нека да кажем какви са били тогава нещата. Да, сградата е била общинска, но сградата е била предадена пак за стопанисване управление в активите на ДКЦ. Знаете, всички уния през последните 20 години ремонти, събиране, придаване към капитала на дружеството, изваждане, стоматологична поликлиника отделно. Всички тия неща са ви много добре известни. Това, което миналата година не кмета, нали, общината извърши ремонта, не бих казал, че е съвсем козметичен, защото въпреки тъй наречената козметика, в момента, меко казвам, аз си направих труда да влеза. Вратите на едната врата почти права даже няма. Да не кажем, че са махнати ограничителите, те да бъдат самозатварящи се. Имаше една идея там да се направи отопление в коридора. Само че знаете, че като наематели някой трябва да поеме и разходите по отоплението. До сега такова съгласие не ми е известно да е постигнато. Доктор Стойкости преди около седмица или 10 дена говорихме. Той каза, че пак ще говорите на тая тема. Ако има нещо такова, ни информирайте. Няма механизъм, по който вие да направите ремонтите, а пък ние да ви приспаднем от наймите, защото ако добре четете договорите си, там пише, че всички подобрения и така нататък са за сметка на наймателя. Това е едното. И третото, нали, все пак сте съгласни, че наймите, нека да го знаят всички, които се интересуват и от бюджети, най-вече приходната част на общината, наймите, които се плащат, има една наредба, сега не мога да я цитирам точно коя, Бабов може да ми помогне. Вие реално от реалната пазарна цена, нали, на наймите, там цялата формула, сега не мога да я цитирам, накрая се плаща 10% от стойността. Или средно един кабинет от 16 квадрата с приспадащи се към него части, на годишна база е някъде около 1200 лева. Не, мисля, че не бъркам в... Какво сме предвидили за тази година в общинската собственост? В общинската собственост поели сме ангажимент там, където е центъра за спешна помощ и другата туалетна, не тази, която вие заключвате, да отремонтираме другата, да почне да я заключват и те. Другото, което сме обсъждали, там където е общинската част, да тръгнем с ремонт на ВИК инсталацията. Това съм го възложил на господин Волев да огледа начините, по които това може да стане. Защото ако се реши проблема с отоплението, тия завеси, които имаме там монтирани, и ако тръгнем да отоплим и коридора, смятам, че това нещо може да даде един сравнителен комфорт на пациентите, които чакат отвън. Но дали ще бъде климатик или някакво друго отоплително,
изпълнително тяло. Това трябва да се намисли. Тук ще искаме и вашето становище да знаем, защото в периода на COVID-19 дали е най-добрият вариант да има такава циркулация на въздуха. Нещо друго. А, да, и най-важното нещо, защо през тези два мандата и малко от управлението, което сме ние, не сме правили мащабни инвестиции в сградата. Тук пак много добре помня думите на господин Стойков, колко време трябва да мине, за да се случи тази приватизация. Ще ви напомня, че през 2010 година, не управлявам общината от 2011 година, през 2010 година има решение на Общински съвет за приватизация на тази сграда. Предстои, пак казвам, един анализ и внасяне предложение в Общински съвет това решение да бъде отменено. Защото когато то бъде отменено, тогава и управителя на ДКЦ-1 ще има възможността да влиза с проекти и да прави харчове, които сега то е ограничен до 5000 лева, мисля, че беше тавана. И за всеки разход над 5000 лева трябва да има санкции от Общински съвет. Тогава вече ще решим за цялостен ремонт, като се започне от покривната част, но за целта всички, които са общо практикуващи лекари, трябва да сме наясно, че за да се подсигури необходимия брой кабинети, нали? Не да показваме две партии, да показват един и същи кабинет, който се намира на втория етаж, а той трябва да бъде в съседния кабинет. Знам, че има отправени предложения към част от вас за преместване практиките на територията на Унихоспитал. И отделно предстои една сериозна дискусия с стоматолозите, за да можем наистина да обособим отделна част от стоматологична поликлиника или ако не я наричаме стоматологична поликлиника, да знаем къде е стоматологията. Надявам се, че това, което сме взели преди 3 години като решение да предоставим безвъзмездно терен за изграждане на нова сграда на Центъра за спешна медицинска помощ. Има изготвен проект, съгласувателните процедури имат разрешение за строеж. Виждам, че в Монтана, мисля, че беше първата, която трябва да е стартирана, и Червен бряг. Да? Така че надявам се от тези 27 нали, нови обекта, които ще бъдат изградени, по-скоро да попадне и нашия Панагюрския, за да можем целият етаж долу да го освободим, да направим точното разпределение на практиките, които наистина искат да останат там и тогава вече да започнем нали, не козметични ремонти, не частично, а цялостен ремонт, който да си почива на база на работен проект, който да е съобразен с всичките стандарти, които в момента се изискват. Това мога да кажа. Благодаря. Моля. Аз искам да попитам, казахте, от 2010 е започнало предложение за приватизация от Зарел Медет. Сега сме 2021. Значи 11 години минават, са минали. Се межат ли с някакъв период, колко години трябва да минат точно, за да се реши този проблем и за да почне някакви ремонти, защото това е един вид оправдание. Не, колко трябва да минат още? 11 години вие чакате да се реши, да се реално да ще купували, да се приватизирали поликлиниката или не? Нали така го разбирам? 2010 сега сме 2021. Ами, не знам как колко го разбирате. Трябва да минат още? Ще ви, аз казах, аз как го разбирам. Значи много е... никъде не съм казал, че чакаме Сарел Медет да приватизира. Нали? Защото момент. Решение на Общински съвет има за обявяване процедура на приватизация. Те са две решения. Едното е за болницата. Тогава Общинската болница е МБАЛ Свети Никола. И другото решение на
сградата на поликлиника. А са две отделни решения, защото става въпрос за две отделни сгради и дружества. Това, което общината е направила, проведена е една неуспешна процедура, защото тогава не се яви никой кандидат за поликлиниката. След това, когато оформихме документите, а тези документи, повярвайте ми, не се правят и така от днес за утре, има съгласно законодателството в България, комисии, които се събират, прави се оценка, прави се предложение. И само актуализацията струваше около 19 000 лева на процедурата. И то се наложи след като влезе в сила електронния кадастър. Защото по акта за общинска собственост и това, което излизаше в кадастралната карта, имаше разлика от около квадратен метър и половина, максимум два, което не съответстваше на акта за общинска собственост. Ние не сме бездействали. Извършили сме и издаването на нов акт за общинска собственост и поправката, която след това е нанесена в кадастъра. Всички тия неща, не смятам, че е проспано време. Да, в тия времена, както виждате, няма желаещи за инвеститори. И затова ви казвам, до момента, затова не сме и правили процедура. Ако няма, както обявявам процедура, ако няма предварително заявени намерения, за да знаем, заслужава ли се да изхарчим още едни 20 000 лева и да правим цялата тая процедура и тия упражнения наново. Затова казвам, че предстои още малко да приключим с този анализ. Чакаме от вас да видим остават ли по-голяма част от общопрактикуващите лекари тук или по-малка, за да знаем каква част да се отдели, бърза помощ да излезе от сградата и с стоматологията се разбере, тогава вече почваме и работим. Но като начало, нали, така както виждам нещата, може би май месец това нещо да е приключило с тези консултации и справки и юни месец най-късно да внесем едно предложение на общинските съветници да вземат решение за отмяна решението за предназначение. Или пък за стартиране на процедура, защото нали, все пак това е неизключен вариант, ако се появят такива инвестиционни намерения. Знаете, пак нали, припомням, ако нали, някой е забравил или просто е пропуснал, когато бяха първите неща, много прости, нали, доктор Стайков Спиридонов, Тинков проявявах интерес, тогава пък въобще АСРЛ заявиха, това не е наш бизнес. На следващата процедура се оказа, че така. След това се водеха едни преговори, къде да бъде, как да бъде, що ще бъде. Вие лично тогава казахте, че не искате кмета да присъства на тази среща, ще направите отделна среща с господин Цуцурков, нали? Бог го прости, там вече кой какви ангажименти е поемал и кой какво е изпълнил. Аз знам това, което съм обещал. Така че ще работим и смятам, че заедно ще чертаем плановете и както казваш, нали, не случайно да цитирах, спомням си много добре, горе беше в сесия зала, когато тук, ако си спомняте, доктор Дариткова беше и доктор Пламен Цеков и обсъждахме каква да бъде съдбата на здравеопазването, както на болнична, така и на доболнична помощ от общината на болнища. Благодаря за това. Панията. Добър ден на всички. В бюджета за 2021 не чухме нищо за клубовете. Защото ние направо останахме затворени и никакво... Всеки ме пита, защо общината не отпуска някакви средства, за да можем, вика, нещо да ни купите. Дали е хранително, дали нещо е... Викам, просто аз не мога, защото миналата година попитах, казаха ми, щом като не работят клубовете, не сме отпуснали никакви средства за клубовете. И заради това искам да попитам.
питам сега, дали, защото нямахме никакви, нали, нищо не чух, което да е в бюджета за нас. Това ме интересува. Аз съм председател на клуб Мареш и ви благодарим. Да, имахме срещи. Да, ще имаме живи и здрави, даваме им кураж на хората и така. Благодаря. Значи много правилно се изразихте. И миналата година в бюджета, и тази година в проект от бюджета, средства за дейност на клубовете са предвидени. Други въпроси, че не можем да ги отпуснем, тъй като дейността е ограничена във връзка с мерките, които се прилагат. Нали? То не е приорица на кмета, на общинското ръководство, знаете, изпълняваме заповедите на министъра на здравеопазването. Бъдете убедени, че в момента, в който тази мярка падне, клубовете ние нямаме интерес да бъдат затворени и така. Те ще бъдат отворени, вие ще можете да развивате дейността, да разработите вашите програми, да кандидатствате основно там за дейност, това, което има, както сме го правили. И знаете, че винаги, но знаете, че средства има, това обяснете. Въпросът е да можем наистина да развиваме дейност. И вие, и ние. Понеже с нощи ми се обади там една, викаме, поне да ни купат килограм захар, килограм брашно, да оставим, вика, като не работят клубовете, поне нещо да ти трябва. Има нещо от тях, да вика. Както казва госпожа Матанова, всъщност ще бъдат работа. Както и ми се иска изобщо да отварям темата за пандемията, наистина попадат в основна рискова група. Кметската заповед, извън министерските заповеди, които периодично ми въвеждаха в действие и в недействие, заповедта за неразкриване, дейността на клубовете все още е в сила и наистина тя основно със смисъл за вашето здраве. Доста така многочленна група сте, събиранията не са във ваша полза. И миналата година имаше средства, и тази година има, и вярваме и сме обнадеждени, че тази година ще защитите своите годишни програми, така както е животно. Но наистина първото, което трябва условие да стане, е да можем да разрешим достъпа ви до клубовете и да имате реална дейност. Вярвам, че или поне така всички с надежда гледаме към летните месеци. Знаете, че сега стартира и активно вакцинацията. Ще дойде, както се казва, отново времето да се събирате, да общувате и да усетите и финансовата ни подкрепа. Не сме ви забравили, планирани сте. Ако, както вие казвате, в най-лошият вариант повторим една поредна тежка година, наистина заедно ще помислим за форма, по която да почувствате нашата подкрепа и тя да бъде различна от темата годишни програми. Така или иначе ние в момента работим по нов вариант на наредбата. Когато я публикуваме новия проект, ще се радвам да дойдете и на обсъждането. Там сега вече имаме основания да мислим и за вътре за разпоредби, които да уреждат извънредни обстоятелства. Защото останахме доволни първата година, когато ни финансирате и хората сигурно бяха разумно лежащи във къщи, бегащ посетени, те останаха много доволни и трогнати, че общината е помислила за тези хора. Бъдете сигурни, че не сме ви забравили. Аз като кмет обещавам първата сбирка от форми клуба по черката от мен. Знаем, защото винаги пак ще бъдем само наистина да дойдат малко по-спокойни времена. Благодаря ви. Други изказвания, господин Ангелов. Милко Ангел, пет на село Борище, ще бъде изключително кратък. Смятам, че проектът бюджет е напълно реалистичен и изпълним, което е изключително важно, защото ние моите имаме много големи претенции, но като нямаме възможности, така че смятам, че отговаря на възможностите и на желанията и изискванията на хората. Искам да благодаря на
ръководството на общината за проекта, който беше направен за читалището, един изключително голям проблем в село Оборище. Смятам, че ще го реализираме и ще ни бъде от полза, защото, както каза господин Антонова, това останаха единствените центрове, които се развива някаква култура по населените места. Това, че през годините вие бюджетите са били реални, показва и, че ние в края на годината нямаме задължения, нямаме неразплатени неща. Това е изключително важно за нас, като кметове на населени места. Тук е момента, може би, да благодаря и на финансов отдел, който ни оказва изключителна помощ при планиране, изразходване, контролиране на изразходване на тези публични средства, така че моята благодарност и към тях. И не на последно място трябва да благодаря и на местни данъци и такси, защото пък за да има разходи, трябва да има приходи. И, както казва един мой приятел, никога не ме плащат разходи, когато приходите ги надвишават. Така че благодаря и на тях. Искам само един въпрос да попитам. В функция здравеопазване дали е възможно да се предвидят някакви разходи, защото ние направихме в село Оборище един изключително хубав медицински център, добре оборудван, с отопление и осветление, дали има възможност някаква сума за поддържане на самите помещения, защото общините знаят, че една сграда иска поддържане, тя няма как да функционира. И още един път да сме живи и здрави и да го изпълним. И това е от мен. Госпожа Шумова, има съобщение към теб. Към всички кметове. Към всички кметове. От утре вече може да събирате местни данъци и такси, данък недвижими имоти, такси битови отпадъци. А от началото на февруари събирате вече и за данък превозни средства. Направено облагане вече може да събирате местни данъци и такси. Добре, благодаря. И финансистите редовно да се отчитат веднъж в седмица. Функция здравеопазване, която може би ви изкушава, за да зададете този въпрос, тъй като виждате там никак най-малко на брой средства, е функция, която в презумпцията на отговорностите на управлението и контрола на община Панагюрище продължава малко повече и се разгръща, е за детско и училищно здравеопазване. Това са държавно делегирана дейност и всички пари изцяло се изразходват за детско и училищно здравеопазване. Те се формират на база стандарт, брой деца и ученици. И не случайно в последните години ние разгръщаме и една програма, която е малко повече от това, което тези средства задават сами по себе си. Издръжка на медицинските специалисти в детски ясли, детски градини и училища. Вече няколко години формираме и една политика за малко по-широко разгърната профилактична програма. Я реализирахме единствено през 20-та година поради пандемичната ситуация. Вярвам, че тази година ще продължим за цялата община. Там всичко, което планираме, управляваме и контролираме разходването, пак повтаряме за детско и училищно здравеопазване и не можем автоматично да пренесем тези средства в инфраструктури, по малките населени места за изграждане на здравни кабинети. Но така твърда да кажа, че в последните години направихме кабинетите в детско училищно здравеопазване, до един отговарят на стандартите, оборудваме ги ежегодно, обзавеждаме ги включително и ги зареждаме с всички необходими лекарства за първото лекарска помощ. Благодаря на господин Найдов. Мисля, че сте наясно. Приходната част е от вас. Да. Защото там... Така. Други мнения и предложения? От общинските съветници? Еми, както се казва, ние от тук нататък имаме 4 дни ли са? До 15-ти, колкото е възможно по-рано, ще внесем вече проекто бюджет, съобразен с направените предложения в Общински съвет и Тутин Калуянов, спорна работа на комисията. Благодаря ви.
Всичко добро. Хубава вечер.